Ето така, въоръжени с метли, метални приспособления, работниците по чистотата събират инертните материали, натрупали се от опесъчаването през зимния сезон. Дойде време пак да събирате пясъка. Не мога да говоря. Трябва да работя. Не виждаме, че работиш. Ама... Що пак само с метлите? Ами с какво? С ръцете ли? Нали имаме инструмент? Няма ли машини, с които да се събира пясък? Нема. Ние го събираме, да. На ръка го сбираме. Пясъкът се събира на купчинки. И ако на булеварда го изгребваха и товариха в малкото багерче, то на други места купчинките си стоят и отново се разнасят от колите. И при цялата тази дейност се вдига невъобразим прахоляк. Как ви се струва този прахоляк? Кратително е. Не може да се разхождаме в набебето, лицето, всичко върви. Това е просто недопустимо. Значи улицата ни се мият с години в Смолен. Аз поне не съм виждала. Такова нещо, толкова мръсен град последните години няма. Чак за Великден чакаме да измият. Докато отидем до стария център, нямаме въздух, не може да дишаме. Самите пясъци, нетните материали, които се останаха по след, не само след сезона, не трябва да забравяме и разкопаните улици от водния цикъл, създаваха още допълнително затруднения и неприятности за почистването, защото те не могат да бъдат първо пометени, трябва първо да бъдат изтъргани. Въпрос е защо е използван толкова много пясък през зимата при всички заявки, че улиците ще се обработват с химия. Гражданите на нашата община не оцениха и не възприеха за пореден път това, че ние обработвахме улиците с химия. Те не възприемат една улица, която не е обработена с инертен материал, т.е. пясък. Остава открит и другия въпрос. Защо сега при почистването на пясъка това не се прави с машина?